Караджов камък е исторически и археологически паметник, разположен в България, който обаче не притежава такава популярност или ясно документирана история, каквато имат други археологически находки като Плиска или Велико Търново. Обаче, местоположението на Караджов камък и неговото значение в народната култура го правят обект на интерес и обект на множество легенди и предположения. Местоположение. Караджов камък се намира в района на северозападна България, в близост до малки населени места, които често не са популярни сред туристи, но за сметка на това, мястото е изпълнено с историческо значение, свързано с ранната българска история и култура. Според различни предания, камъкът е бил използван в древността като свещено място или място за оброчни ритуали. Легенди и митове. Една от най-популярните народни легенди гласи, че Караджов камък е бил място за събрания на местните племена или ранни български вождове, които са вземали важни решения в битки и войни. Това го прави важен символ за събиране и общностни действия в българската история. Други митове свързват камъка с сакрални практики и древни ритуали, които са били изпълнявани от местните племена. Според някои изследователи, Караджов камък може да е свързан с древни религиозни обичаи, изпълнявани по време на преходи в годишния цикъл или в моменти на кризи и войни. Археологически доказателства. Караджов камък не е толкова изучаван, колкото други археологически обекти в България, като например тези в Плиска или Стара Загора. За съжаление, наличието на археологически находки на мястото е ограничено и не съществуват солидни доказателства за това как камъкът е бил използван в миналото. Въпреки това, някои изследвания показват, че мястото може да е било използвано през различни исторически периоди, включително от прабългари и по-късно от славяни и българи през средновековието. Възможно е камъкът да е бил важен не само като място за ритуали, но и като част от по-голяма обредна структура или културен център, който е играл важна роля в общността. Теории и спекулации. Местните традиции и истории продължават да поддържат интереса към Караджов камък. Тъй като не разполагаме с пълна историческа документация, многобройни теории се развиват около ролята на камъка в древни времена. Някои историци и археолози предполагат, че мястото може да е свързано с ранна форма на управление или религиозни практики, които са извършвали на открито на свещени места като този камък. Културно значение. Независимо от научните трудности при разкриването на точната историческа роля на Караджов камък, той продължава да бъде част от местната културна идентичност и е тема за множество устни традиции и разкази, които се предават през поколенията. Такива места обикновено не само че остават в колективната памет, но също така обогатяват народната култура със своите митове и вярвания. Заключение. Караджов камък може да не е един от най-известните исторически паметници в България, но въпреки това той носи своята част от мистерия и легенда. Като обект на интерес за археолози и любители на историята, мястото може да има много повече да разкрие, ако се проведат по задълбочени изследвания.